Здравейте, прекрасни хора! Планетата Венера навлезе в знака Козирог и аз ще ви разкажа малко повече за този период. Планетата Венера символизира хармонията, красотата и любовта във висшата им форма. Задава ритъм на психичните мозъчни процеси и свързва подобното с подобно. Въпреки, че е позната като планета на любовта, всъщност нейната основна характеристика е висшето съзнание и сърдечният център. Венера е израз на творческото и идеалистичното у човека, неговите вътрешни стремления и желания за физическо проявление. Тя е комфорт и очарование, надежда и търпение, обич, любов, привързаност. Тя е тази, която подтиква и учи всеки да обикне и да бъде обичан. В знака Козирог енергията на планетата се проявява повече като сдържаност, прецизиране, изразяване на чувствата, практическа работа или жест, да направиш нещо за другия човек. Емоциите и желанията са повече свързани с материални, ежедневни неща и поемане на ангажименти. Венера в Козирог може да помогне да излезем от романтични или идеалистични представи и да намерим любов и смисъл в определени дейности, работа, вършене на нещо, което ни харесва, помощ и подкрепа за другите, да свършим нещо за тях. Може да спомогне да се захванем с неща, които сме отлагали, да преразгледаме своите желания и да отсеем постоянните чувства от тях. Практичността на знака Козирог със сигурност ще ни помогне да преразгледаме някои свои цели и интереси, приоритети във всички сфери, но най-вече силно ще се отрази в партньорските отношения, комуникацията и общуването. Няма да е достатъчно да гледаме в една посока, а ще са важни подробностите и преживяванията по съвместния път, независимо дали сме брачна двойка, приятели или делови съдружници. Венера в Козирог носи заземеност, която често се изразява в постижими, видими материални неща, постижима любов, постижим успех, реални физически усещания и контакт. Личната опитност на всеки човек е от голямо значение тук, особено по отношение на любовта и връзките, взаимността и чувствата. В Козирог тази опитност се разгръща. Венера в Козирог ще подсили и нашите крайности. Ако вярвам, ще повярвам отново. Ако не вярвам, няма да повярвам и този път. Много хора ще намерят практическа реализация на своите мечти или желания, ще се преориентират или ще вземат окончателни решения или окончателна позиция, намерение. Сферите на влияние могат да бъдат професионалната насоченост, въобще професионалната ориентация, деловата сфера, здравето, финансите, подобряване на умения или научаване на нови такива, посветеност, да се посветиш на нещо, което обичаш, което вярваш, което е смислено и полезно, което е ценно за теб. Възможни са проблеми, свързани с опорно-двигателен апарат, кости, стави, дихателни проблеми или пък свързани с дишането на разположения, физическо напрежение или отпадналост, емоционални страхове и тревожност. Удачни са двигателни упражнения, спорт, разходки, плуване, танци, музикотерапия, смехотерапия, хранителни режими, ароматерапия, терапия с кристали, хомеопатия, билки. Най-добре е да сме физически дейни и да вършим някаква физическа работа през този период. Цветовете, подходящите цветове са в лилаво, зелено, кафяво, оловно, сиво. Те спомагат за духовен подем, издръжливост, защитеност, душевен комфорт, сигурност, предпазват от емоционално прегряване и крайности. Кристали или камъни за периода могат да се носят планински кристал, преобразува и поддържа енергията чиста,
а могат да се носят още прасковен ахат, черен обсидиан, цитрин, зелен яспис. Пак казвам, ако нямате сериозни познания с кристалите, бъдете внимателни при тяхното използване. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог. За лични консултации, терапия или обучение можете да ми пишете на имейл адрес astroanalytic@abv.bg, да се обадите по телефона или да ме намерите в социалните мрежи. Консултациите са само с предварително записване. Можете и да се абонирате за канала ми в YouTube Astroanalytic, както и да разгледате сайта Astroanalytic.eu, където ще си намерите полезни и интересни неща. Пожелавам ви успех през този период.